Винаги са я обичали, прекланяли са се и са я възхвалявали от незапомнени времена. За нея има безкрайно много легенди, предания и древни сказания. Ролята й в живота на човечеството е толкова забележителна, че могат да бъдат написани томове. Роза Дамасцена, тази същата роза, пренесена от османските турци около 1670 година, намира най-подходящи условия за развитие в подбалканските долини на България. Област, която по-късно е наречена Розовата долина. Благодарение на специфичните природогеографски условия, подходяща температура, висока влажност, песъчлива почва, както и закрилата на Балкана от силните студени ветрове, се оказва най-подходящото място за нейното развитие. В продължение на няколко столетия на местна почва е култивиран нов сорт маслодайна роза, наречен казанлъшка роза. Тази роза се използва за получаването на известното в цял свят българско розово масло и розарството става поминък за близо 200 000 жители от розопроизводителните райони на страната. Розоварната в комплекса е създадена през 1991 година. Целият комплекс като такъв е отворен за посещения от 2005. Фирмата е производител на етерични масла и в частност на розово масло и розова вода. Тя е един от големите износители на българско розово масло на световните пазари. В комплекса има подредена старинна дестилерия Гюлапана, която е направена така, както са се правили гюлапаните в миналото, преди повече от 330 години. Тук може да се наблюдава демонстрация на процеса на розоварене през целия сезон. Той е напълно автентичен с описания по-горе начин на дестилация. Принципът, по който се извършва розопреработването в новата дестилерия, водно-парна инсталация, е същия. Осъвременени са съоръженията, методите и режима на преработка. Загряването на дестилационните апарати, които са с вместимост 2500 кубични метра, става чрез подаване на пара от котел за производството на пара, а не чрез нагряване с директен огън. Автоматизиран е и начина на варене, усъвършенстване метода за охлаждане на парите и метода за разделяне на маслото. Въведен е метода на кохубация за по-добро разделяне. Това говори за един съвършен професионализъм от страна на нашите предшественици. В инсталацията за производство на розово масло се произвежда и розова вода, което започва в края на кампанията, когато намалява количеството на розовия цвят. Методът за получаване е също чрез водно-парна дестилация, като цвета се поставя в дестилационните апарати и се залива с вода в съотношение 1:10. Българското розово масло съдържа над 300 съставки, 283 от които са идентифицирани. 60 до 80% от състава са висши алкохоли, около 20% парафинови въглеводороди, а останалата част други микроелементи. Алкохолите придават цвета, букета на връхните ноти, характерни за българското розово масло, а парафините, които нямат мирис, дълготрайността на аромата. На наличието на парафинови въглеводороди се дължи друга характерна особеност на българското розово масло – замръзването му при температура по-ниска от 18-20 градуса по Целзий, при което се получават кристали. Това, което отличава българското от розовите масла, произвеждани от Роза Дамасцена в други страни, е съотношението между трите основни висши алкохоли.
С тази кратка разходка през историята на производството и приложението на българското розово масло от роза дамасцена се надяваме да останете доволни и обогатени.